Здравейте, мили приятели! Днес ще ви покажа моите бижута. Ето ги и тях. Това е герданче, сърчице, прозрачно. Когато се доближи до кожа, той се променя цвета. От тази страна е жълто, а от тази е синьо. Така. Следващото е кукла за бижута. На нея се закачат пръстенчета, гривнички и герданчета. Следващото герданче, с него ходя само на специални случаи, като завършване, нова учебна година, сватба, кръщене. Това е моят талисманче. Много красиво. Гривничка с цвете. От двете страни различно. Сребърна. Златен часовник. Стои много хубаво. Следващото е гривна. Подарена ми е по случай именния ден. Сини сърчица. Сребърна е. Така. Друга златна гривничка. А следващото са едни обички. Да ви измада. Сложила съм ги така, не искам да ги загубя. Звездички сини. За морето ми ги купиха. И стоят много хубаво, като оттенък. И това бяха моите бижута. Довиждане!